Здравейте, уважаеми зрители! Традиционно предаването Кота Спорт. Този път след победата на ЦСКА над Спартак Варна. Минимална, не бих казал рутинна победа, защото на някои пъти се наложи босато да спасява отбора. Определено превъзходство за домакините. Имаха повече положение, повече търсиха гола в по-голямата част от времето. Но гостите от Варна бяха опасни, контратакуваха така с скорост, с желание, добре подредени, видимо добре подготвени след зимата пауза и така селекцията, която направи Димитър Димитров. Един труден матч срещу последния в класирането, но това, че в момента Спартак Варна на последно място, е малко залъгващо, защото отбора показва по-различно лице през пролетта и определено вдига класата си и нивото си. Това обаче не може да оправдава играчите в червени екипи, които трябваше доста по-рано да затворят мача, както се казва на така футболен клиширан език. Можеха по-рано да стигнат до гола, трябваше по-рано да стигнат до втори гол, за да не треперят до края на мача, когато дори последните така, в тайното продължение 4 минути, но имаше така начинки на лек натиск и притеснение по отношение на това, което вършиха Спартак Варна. Корнер в последната минута на продължението. Босато се наложи 10 минути преди края на мача да се спасява. Така е една доста опасна ситуация. Преди това също се намагаше вратаря на ЦСКА да се намесва. Но нека да спрем с критиките до тук. Въпреки, пак искам да отворя скоба, лично за мен това не е шампионско поведение, защото отново на моменти нещата висяха на косъм. Искайки да стане шампион през тази година, която има реални шансове, ЦСКА трябва да показва повече упоритост, повече напоритост, повече самочувствие и повече така, ефикасност. Да, ефикасността е, може би някой ще каже, най-силното оръжие през този сезон. Минимални победи, но 3 точки. Същото стане в тази среща, да, минимална победа, важна обаче. 3 точки и се запазва... Кой е шампионски сезон? Този шампионат. Шампионски сезон ли казах? Ами, не, може и аз не съм чул. Може. Малко сме уморени двамата днес, така или иначе. Но казах, този шампионат. Добре, добре, извинявай. Не съм казал шампионски сезон. Аз съм се отнесъл. По-скоро, да, може да е шампионски, но има още доста време. И най-вече, така както се очертава, мачовете с преките съперници ще решат първенството. Но това не означава, че трябва да се подценяват и другите мачове. Всяка среща до края на първенството трябва да бъде на 100%. Някои обича да казват на 110, на 120. Това е по принцип чисто физично, физиологично и биохимично е невъзможно, защото човек дава толкова колкото може. Както и да е. Това е малко така лирично отклонение, да го кажем в кавички. Интересно предстои, винаги го казвам. Предстоят мачове с Левски, предстоят мачове с Лудогорец, оформяне на шестицата и нови битки. Така че статуквото се запази в момента, 4 точки пред Лудогорец и доста въпросителни обаче. То баш в момента статуквото е нарушено, мен го питаш. Съотношението може да кажа. Статуквото в последните срещи сега ти пак се вкара в зъв. Връзва се за термини, които използвам. Статуквото да, последните 11 години е съвсем друго статуквото. Все пак за разлика от други сезони, все още не е ясно кой ще е шампион през тази година. Иначе в общи линии така по това време, средата, края на март, вече нещата изкристализираха и април-май първенството се доиграваше. За сметка на това, тази година не е така, е интересно. Всеки кръг е интересен. Това важи, бих казал, не бих казал напълно така вярно, за класирането от 3-то до 6-то място. По пълната на шестицата ще бъде много интересна и също непредсказуема. Там също ще има обрати, всеки кръг е важен, всяка точка е важна. И така, да не се повтаряме както от предните предавания, но нещата се завързват и предстоят интересни развръзки. Няма, не мисля, че повече трябва да говорим за този матч, защото този матч мина, 3 точки, ЦСКА остава на върха, но лично за мен, а и предполагаме не само за мен, отбора трябва в движение да се подобрява. Вярно, подготовката е минала зимната, каквото кой тренирал, тренирал, кой нали, базово... И то сега има толкова време за още една подготовка. И това е вярно. Много е важно в паузата за националните отбори, контроли и квалификации. За някои квалификации, започва квалификация, за някои контроли.
вече какво се свърши, защото наистина не е малко времето, може да се направи един микроцикъл. И като че ли може би, да, много правилно така вмъкваш това, може би това ще е решително за развръзките вече след паузата. Ме сега, доколкото успях да прегледам отзиви след Лудогорец, Бивайло Петев е казал, че след паузата ще бъдат по-добри. Тоест са готви най-вероятно именно за нещо такова, за някакъв вид мини-подготовка. Всички се готвят. Това важи за всички отбори. И да, интересно е какви ще бъдат лицата на водещите тимове. Не само на водещите. В дъното също има така интересни събития, които ще се случат. Защото Спартак едва ли се примири с това положение. А има потенциал за класиране доста по-напред. И да, може би наистина трябва да изчакаме да видим какво ще се случи след пауза. Една доста така дълга пауза. Вече друг въпрос е дали трябваше да е толкова дълга. Но... Нищо за съдията? Не ми се говори за съдията. Може продължението трябваше да бъде повече. Малко страхливи човек ме дойде, честно казвам. Не казвам, че е направил някакви фрапантни грешки. И аз не мисля, че нещо, кой знае какво се случи. Нека да оставим се единствено мира в този матч. Поне нямаше нещо пак бомбасти. Не, не е сериозно. Не, Херо малко се опита да нажижи обстановката преди срещата. Не знам съзнателно или не. Но както да е. Не мога да 5 минути не се е играл заради Димката, ти даваш 4 минути продължение. Може би трябва да се даде поне още 2-3 минути. Накрая отиваш, предупреждаваш босато, че ще удължиш добавеното време, че свириш даже няколко секунди по-рано. Човек се объркал понякога. И с Слав никакъв случай не искам да кажа, че ако беше удължил времето от 4 на 6 минути, Спартак щеше да изравни. Вярно е. Просто... Моята забележка, да, може би още някои минути може да се даде. Малко страх Лозе пази ме се строяше. Ами страх Лозе пази, защото, пак казах, ако армейци си бяха подсигурили нещата по-рано, нямаш да има толкова страх, като да е било. Даже и с още един гол, 2-0. Ами вярно е, но не стана така. И се налагаше босато да се намеса. Дали ще са 4, дали ще са 8 минути, общо взето си е тая. Макар че футбол познава всеки обратно. Но така или иначе, пък ситуацията беше... Обратно 79-та година в Белгия, но айде, да не се заяждам излишно. Да, върни се и на автогола на легендата. Не говоря за автогола на легендата. Говоря за обрати, но... Дай, пак се връщаме. Хайде, стига сега. Упорките ви са... Не искам да изглеждам дребнав. Сега говорим за конкретна ситуация. И както виждаш, този път... Аз един път трябва да се заяждам, ще го обърнеш. Казах за невероятни обрати в футбола. Айде, поправи ме, ако това не е невероятен обрат в футбола. Аз нищо не съм казал. Не казвам какъв е обратът и много добре знам за кой обрат става. За разлика от вас, ние като сме слаби си признаваме, честим на победителя. Нас, вас, това да бъде. Тогава не бяхме слаби в интересен съд и можете да не си бие. Тогава не бяхме. То какво можеш да бим? То деца вика ние си... Един Михтарски изстрадал в кара четвърти гол, но айде да не се връщаме. То деца вика ние си бяхме победили, ама... Не речих историята толкова назад. Ама... Нищо. Накрая малко така, да има подправки. Та така ли? Так, общо взето спокоен матч. Някакви... Така. Страхопочитания. Нека излишно на един... Натварваме нещата, че те и без това са доста натварени. Нещата още по-натварени, още по-голямо напрежение ще има в оставащите срещи. А, 100%. 100%. Особено ако още някой друг кръг се запазва тия 4 точки пред една. Но в интерес и след частицата... Ще имаме достатъчно време да си поговорим за съдиите ми се струва. Ами ще има. Ще има. Има и достатъчно време, и достатъчно кръгове има. И ни очакват интересни срещи. Това първенство, за първи път, българското първенство е така непредсказуемо, може би от много-много време насам. Което не знам дали е добре, но поне е интересно. Ими за последно, може би, такъв сезон се получи с участието на Ливски. За съжаление, мое и на една огромна част от България, с фатален за сините последен кръг. Жоро Петков, Славя. А преди това пък началото на хегемонията на Лудогорец пак в последния кръг се реши всичко и то тогава в пряк дуел с между Лудогорец и фалиралото вече ЦСКА.
фалиралото ЦСКА? Ми... Беше необходимо да го казваш? Еми трябва да уточним сега в момента коментираме ЦСКА София, тогава ЦСКА се загубиха с... Беше необходимо да го казвам сега. Тогава се бил ЦСКА сега. Е, добре, че, окей. Фалирало е точно така, да. Добре, окей, тогава си беше, ЦСКА, да, точно така. Всички знаят, че е фалирал ЦСКА. Общо, това май са двата случая, в които до последно... Ами, това още хегемон, не беше станал хегемон? Не, аз това казвам, това беше старта на хегемонията. След това Левски в последния кръг и... Как беше? Каляска с три коня, каляска да стана с един кон накрая. И оттам нататък останалите девет титли, май долу-горе, доста по-рано се знаех. И имаше така, един-два сезона ЦСКА се опита нещо да направи. Както да, отклесваме се. Да, няма нужда. До следващия път, всъщност до утре.